거예요, 이만. 네, 네. 네. 또. 이스크 버터 스텔레 또 쓰고 이스크 버터 스텔레. 이게 맛있는 거야. Радва ме се, че присъствахме на един прекрасен турнир, благодарение на Данон и на господин Димитър Бербатов. Всичките отбори, които се представиха, заслужаваха да играят финал. Но просто по течение на регламента, такива са нещата, два отбора, живот и здраве, отиват на финалите в София. Искам преди това да благодаря на община Пловдив, лицето на господин Петър Зиктински, който ни предостави такива прекрасни условия да играем на този стадион.